Представям на вашето внимание един прекрасен автомобил Toyota Corolla Hybrid. 122 конски сили, 1.8, Executive, ниво Executive. Автомобилът е закупен от Toyota Велико Търново на 17.03.2022 година. Все още няма 3 години, не е минал все още на преглед. Автомобилът се намира в идеално техническо, визуално и всякакво състояние. Продава се поради закупуване на по-висок клас автомобил и много по-скъп. Този автомобил, който виждате, уважаеми потенциални клиенти, гори 36-37 лятото. 36-37, а зимата естествено малко повече, когато е на място. И затопля около 4.2-4.3 максимум. Ако се кара разумно, лятото пада до 3.5. Изключително икономичен, поддържан само в Toyota. Продава се с 2 чифта гуми, 2 броя зимни и летни гуми с алуминиеви джанти, които виждате в момента. Летните са само с черничко в средата. Bridgestone, близак. Изключително качествени гуми, японски, произведени в Германия. Вътре автомобилът е чисто нов. Както казах, не е минал все още на преглед. Продава се поради закупуване на по-висок клас автомобил. В момента е на 22 300 км за близо 3 години. До месец март прави 3 години, както вече казах. Каране е изключително надълго каране. В града по-малко, гори много малко и изключително икономичен. Запазен, качествен автомобил. Който да го закупи, няма да сгреши. Има всички системи за сигурност, навигация, която се включва през телефона, съвместима с автомобила. Ето и кормилната част, ето тук екранчето, климатроник. Това е автоматичният лост.